Да, ти си стой с оранжа. Аз съм Пас, подил го, Рал! По-бързо, Вало, не чакай! Пас на Деян веднага! Давай! Влади! Аре, Влади, шут! Абе, Ритлия без детел. Давай, играй, бори се! Браво, Валио, браво! Нищо, добре! Мартине, стоише няма идея назад да подсигуряваш паса! Ще бия чак напред! Остави наша ще! Не е нормално, всеки мач едно и също се говори. Рите напред, направо! Напред! Може по-напред да мога да се засилиш. Пускай напред ти в коридор! Абе, пусти е бързо, бе, Валка! Сам! Сам и удар! Нищо! Играй! Пас на Деян! Ама не... Пас на Влади! Ало, той там не виждам. Бавите се. Давай, Алекс! Нищо, айде покрай защита! Браво, Влади! Тегли! Чисто! Той като при падането се удари. При падането се удари на бутонката, се удари от него. Удари се. При падането се удари, да, не го е ритна. Не бе, нищо не се вижда. Вижте добре на детето. Никой не ви обвинява. При падането му се удари тук на бутонката. Тук му се заби. Не може да оставя. Дете, Влади, разбрали сте. По-добре екипът наш. Дай, бе, Ритлия тази топка! Майко. Чакате! Няма тъчове. Тъч с крак. Алекс, казах ти за вас, че не трябва да има хора. Двамата от партията. Не става така. Хайде, нищо не е станало, играйте! Давай, Вал. Добре! Взимаш му я! Давай, центрирай! Трябва да караме! Нищо, айде защита! Ама, защита, спите! Искате да играете, пък гледате напред, а отзад хората! Леко зад гърба му трябва да си, Александра! Зад гърба му! Деян! Тегли, Вало! Влади! Пас! Давай да стегли, Деян! Давай! Влади в коридор! Играй! Айде, играйте, бе, деца! Еге, те почва да се... Гледаш топката и нападателя! Александър не може! Кое не може? Пас! Ма, Влади, дай!
Жълто е, дай широчина. Валю! Малко ли не? Моля да ти на местото на Мартин. Дай ли не? Не мога. Еми тогава какво ви взимам? За какво ви взимам? Престанете! Не искам, няма да играете. Като искате, няма да играете. Това шубето е голям страх. Защитник! Защитник! Център! Много защитници! Може да напред, Марти, айде сега! Ставай! Ще финтират така. Давай, давай, давай! Брати! Браво, бе! Браво, Валю! Браво, бе, Валю! Айде! Айде, бе, Мартине, бе! Дай малко живот! Какво добре? Аз от първия мач викам, той се е добре ми викам. Те двама брати ли са? Да. Абе, Даниеле! Кой ще отиде на врата и ще пази? Ама не искам да предя вас. Идвай пред следващото нападение, Смяна. Айде, гледай! Стине, падна ли се шут? Ясно! Давай! Ела. Смяна! Смяна! Идвай! Дай топката! А, гледай! Айде, излизай! Крити на вратата, оправи си! Нещо, играй, играй, играй! Браво, Никита! Има стегни се! Как да не я пипна? Как да не я пипна? Случва се! Защо, бе? Защо го правите? От другата страна, бе, ей. Владо. Не, като спре топката ще направя... Мартина, изтегли малко. Валка, отиди напред. Мартина, ела! Госпожо? Алекс! Мартина, какво си става, кажи, какво ти става? Как ти ще ревнеш? Ти ще се разплатиш, какво ти става? Гати парзалката, братче. Не, той отива. Остари малко назад сами. Имай готовност да се връщаш. Край. Нищо не са, елате, починете. Какво? Яник, ти сте подстръзвали. Ама вие, Мартина, ти не знаеш, ти си се блъкнал граматиката. Ще ревете